Здравейте, дами и господа! Категоричният победител на тези избори е Възраждане, а поредният губещ БСП. Въпросът е, защо? Напредните парламентарни избори, провели се на 2 октомври 2022 година, партията на Костадин Костадинов спечели 254 952 гласа тогава. Редица анализатори бяха категорични, че възраждане няма на къде да расте, че това е максимума на партията и че от тук насетне доверието към нея ще да пада. Е, да, ама не. Българите не само не спряха да гласуват за възраждане, но я изкачиха на трето място, като на практика възрожденците детронираха ДПС. При 100% преброени протоколи стана ясно, че за възраждане са гласували над 100 000 българи повече от предия път, именно 357 167 граждани. А помните ли каква огромна войска от неолиберали, фантази, фанатизирани проповедници обясняваха от Анвона на платените си медии, че възраждане е националистическа формация, за която гласуват неграмотни и крайни фашизоидни елементи. Помните ли? Дали? И сега. Егистит на тренд и други агенции показа, че най-много вишисти в страната са гласували за продължаваме промяната ДБ и за да, познахте, за възраждане. Съответно с 57% и 53%. Тези резултати категорично показват, че консервативната партия на Костадин Костадинов е припозната и от най-образованите българи, като онази, която защитава и техните национални интереси. А сега на другия бряг, на привличането на избиратели и припознаването и като партия, която да защитава националните и личните интереси на Българина, бе БСП. Да. Столетницата не се сурна по на надолнището последния вод. Но на 2 октомври 2022 година за не гласуваха към 230 000 избиратели. А на последните избори близо 10 000 по-малко. И то при положение, че по време на кампанията и беше буквално подарена на Тепсия темата за демонтирането на паметника на съветската армия от ГЕРБ и ДБ. При положение, че над страната ни виси угрозата да изпратим жива сила в Украина, което ни вкарва с двата крака във войната и при положение, че сме свидетели на нечовешка спекула с цените, която изцежда джоба на България, а при социална несправедливост, хората по целия свят – се доверяват на левите партии за да решат проблемите им, е явно не в целия свят. Явно на този свят БСП е изключение. Всички посочени по-горе теми бяха артикулирани обаче ясно от Костадин Костадинов. Той се открои като онзи -он политически лидер, който чува хората и говори с тях. И онези 100 000 българи, които гласуваха в повече от предните избори за възраждане, доказват това. И още нещо. В анализа си преди изборите отправих своеобразен апел да гласуваме против изпращането на жива сила във войната и посочих, че са три партиите, които казаха категорично не на тази политика. Но не един и двама в личния ми профил писаха а оръжие за войната може да изпращаме, така ли? Това не беше обвинение, дами и господа, а беше присъда. Присъда. Обеден съм, че не визираха нито възраждане, нито левицата. Те имаха предвид БСП. Преди повече от година и половина писах, че вече няма никакво значение дали Корнелия Нинова ще поеме отговорност за изборния резултат и ще подаде наистина оставка. И няма да разиграва пореден политически скетч. Е, българите вече обаче уволниха БСП. Днес бих добавил само, че скоро ще изхвърлят на бунището.